Здравейте отново с въпроси от електронната ни поща, скъпи приятели. Кой ще замести Матия Биното е, може би, голямата тема, която вълнува всички тази зима. След оставката на шефа на Ферари, която беше приета от борда, как от тук насетне ще се развива скудерията. Мисля, че със сигурност хора в най-високото управление на Стелантис може би са наясно с това по какъв начин ще се развива скудерията от тук насетне и кой ще замести наистина Матия Биното, дали ще бъде един човек, дали ще бъдат двама, защото има и такъв тип коментари веднага след като оставката му беше приета. В някаква степен това беше изненадващо, защото дълго време, включително в Абу Даби, аз изпомням последното състезание за сезона, имаше изявление, че едва ли не всичко това са спекулации за неговото напускане, но напрежението се увеличавало и италианските медии, според мен, седмица преди да бъде обявена тази раздяла, вече даваха различни решения за това кой би могъл да го наследи. Разбира се, в центъра на вниманието най-вече Фредерик Басьор, за когото настоява лобито около Шарл Люклер. Така, френската връзка в цялата нова евентуална структура на Ферари би могла да бъде именно Шарл Люклер с Фредерик Басьор. Басьор е с огромен опит, с познание за това как се управлява един отбор във Формула 1. От друга страна обаче е французин, от друга страна до сега не е бил на чак толкова високо ниво. Дали ще се справи с това да управляваш Ферари в тази изключително тежка винаги среда, в която този отбор се намира от гледна точка на натиск, упражняван от медиите, тифозите по целия свят и така нататък. Дали няма да се търси човек, който е извън самите спортни структури, така както примерно стана с Марко Матиачи, тогава когато Доминик Али си тръгна и той трябваше много бързо да бъде заменен, или Маурицио Рибабене, човек, който е бил свързан с Ферари, но в малко по-страничен тип бизнес. Наистина, аз не мисля, че в момента това може да бъде ясно казано от когото и да било. Те казват, че в началото на следващата година ще обявят името, ще обявят структурата, която евентуално отбора ще има, защото заедно с Биното със сигурност ще си тръгнат хора като Роеда. За мен той трябваше да си тръгне много преди Биното, казал съм го много пъти. И вероятно именно непоисканата оставка на Роеда от страна на Биното беше една от причините за това и самия Биното да си тръгне, защото грешките в стратегията на Ферари през последните години бяха много-много големи. Сега, какви са положителните и отрицателните страни от работата на Биното, те първо ще се види. Факт е, че той наистина успя да вдигне отбора от тежката криза, в която той се намираше 2021 година и да го направи отбор победител или поне боре се за победите през 2022 година, но в същото време твърде много грешки. Твърде много грешки в комуникацията и с пилотите, твърде много грешки в нивото на качество, което екипа имаше, твърде много грешки в стратегиите и пилотски грешки, които обаче според мен, тъй като много хора вече съмняват периода 17-18 година с това, което се случи в последния сезон, според мен в предходната ера, в която Ферари наистина изглеждаше близо до това да се бори за титлата, пилотските грешки бяха от по-голямо значение и по-важни в ключови моменти, отколкото това, което се случи тази година, 22-ра. Така че аз нямам отговор на въпроса кой ще замени Биното. Надявам се Ферари обаче много бързо да успее да намерят правилния човек за тази позиция и да продължат оттам, докъдето свършиха в края на 2022 година. Защото в последните състезания те показаха признаци на истински напредък в много сфери, в които изоставаха. Примерно работата с гумите се подобри, стратегиите се подобриха. Да, стъпка напред, не толкова голяма, колкото на всички си искаше, но мисля, че Ферари наистина видяха някои слабости, които могат да коригират и които трябва да коригират за следващата година, извън самата техника. Самата техника, с която започнаха, беше наистина изключително ниво и в това отношение няма никакво съмнение, че това, което Биното направи,
имаше своите позитиви, защото Биното беше наистина прекрасен технически директор. Аз до ден днешен не мога да разбера защо този наистина добър инженер трябваше да отиде в една съвсем различна роля и да получи толкова негативни оценки за дейности, които той наистина не разбираше по най-добрия начин. Нито в политиката се справи, нито в управлението на пилотите се справи, нито в управлението на стратегията се справи. Може би в финансите нещата изглеждаха добре, но големи упрек към него и в най-силната му сфера, в техническата сфера, беше тази, че той всъщност не успя да развие екипа, не успя да развие колата технически, така както направиха Red Bull, така както направиха Mercedes, Ferrari, започнаха на страхотно ниво, реално с най-бързия автомобил, но в един етап от сезона, когато Red Bull улекотиха колата, станаха по-бързи, станаха по-добре работещи с гумите, Ferrari останаха на същото ниво след Белгия и влизането на техническа директива 39. Те не успяха да направят най-доброто решение, което да отговори на тези промени и в края на сезона в една най-малка част от състезанията, с изключение на Абу Даби, реално Мерцедес също бяха пред тях, а Мерцедес започнаха от 7-8-10 изоставане в началото на сезона, така че и тук имаше проблеми. Може би пък точно заради този проблем така недоверието към Биното и в хора като Елкан, нали, големия шеф, се увеличи и не беше добър резултата. Да видим, наистина, жалко е, защото ако сега трябва да мине още един период на 4-5 години развитие на отбора, назначаване на нови хора, сработването им, това би било недобра новина за цялата формула, защото силният екип на Ферари винаги прави сезоните по-интересни и вниманието на публиката значително по-голямо. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.